Поздрав, пагане. Ювиги ханът те вика. Ако бъде за гадане, то не е твоя работа, дъще. Сама усещаш, не си същото от как гада на покойния хан. Закрея дъщеря ми, чужденецо, закрея. Път тя ни е за баща. Нали мъжът ми погина в силите си? Яка съм аз, майко. Не бой се, няма да гадае. Ювиги. Пагане. Желая на Ювиги хана трайна и честита власт. Какво правиш? Стопила си се. Походът е тежък, Ювиги. За всички. Нямах право да те виждам. Днес свърши жалейката по баща ми. Душата на хан Кубрат е стигнала при Тангре. Какво ти е? Кажи, пагане. Не се ли радваш, че ме виждаш? Радвам се, че те виждам, Ювиги. Утре ще пратя кафхана Витохол да те поиска от майка ти. Ти вече си хан. Първенците няма да ме приемат. Никой няма право да погазва законите ни. Не искай това от тях. Войнат Ишбул, твоят баща, е загинал в бой. Ти си по-знатна от дъщерите на всякакви живи първенци. Сега си върви. Утре съветът ще реши ти да станеш моя жена. Велизарие! Предай на първите боили да се сберат преди изгрев слънце. Ювиги нареди утре преди изгрева първите му боили да се сберат на съвет. Ювиги, нощта сварих някого да подслушва зад юртата ти. Проследих го, влезе около ловъра. После дойдоха и другите първенци. Чичо ми? И той. Извиках ви, велики боили, за да решите. И вас, боили, за да чуете. Тангра току-що ми обади за какво ни викаш. Ти искаш... Знаеш го не от Тангра, от Чигота, който нощте сме подслуша. И какво? Само ще повторим сетната воля на баща ти. Закона е против твоята женитба с пагане. Това не беше волята на баща ми, Чичо. Баща ми каза съвета да реши. И ние решихме. Кога решихте? Съветът сега започва. Говори ти. Или ти, Чичо? Кой закон ми запрещава да взема най-личната жена от племето? Нейният ум и дарби ще бъдат от висша полза за властта ми и за целия народ. Ти каза истината, Ювиги. Пагане е най-личната. Тя е съвършенството.
Съвършенството получило женска плът. Забрави ли ви ги какво следва от това по прастария закон на българите? Щом открием съвършен по дарби помежду си, нямаме право да го държим в несъвършения нас свят. Длъжни сме да го отпратим при Тангра, за да му служи отблизо. Иначе той ще ни накаже. По този закон никога жена не е отивала при Тангра. Ще рече до днес, между българите са се раждали само мъже съвършенни. Множество дарби на куп, това е голяма радост. Сега великият Тангра чака Пагане. Пагане е моя жена. Думата на хана е закон. Казах. Съвета свърши. Грях е да си присвояваш жената, която по Орес принадлежи на Тангра и Виги. Защо си против Пагане, Чичо? Тя е родена за Тангра. Всички го знаеха, само ти не виждаше. Не гневи Тангра и Виги. Беда ще сполети народа ни. Най-личната жена от племето още днес трябва да се опъти към Тангра. Такъв е закона. Който стои зад закона, нека покаже. А ти, Ювиги, ако сам ханът не пази законите ни, не може да очаква от народа си покорство. А българите ще научат, че Ювиги е отказал на Тангра, неговата избранница. И тогава с хана е свършено. Ювиги, какво се е случило? Върви си. С какво ще ме увериш, че Тангра иска Пагане? Нека преди идната пролет Бог убие едничката ми дъщеря, ако днес не ви предадох неговата воля.
благо на всички ви. И когато не ме виждате, аз пак ще бъда сред вас. Ще ви измоля от Тангра нова родина. Люде! Тангра ви благодари! Камъни сте вие, а не човеци. Отивате към смъртта с ликуване, сякаш на сватба. Смърт няма, Велизари. Има дълга или по-къса раздяла. Но докато съм жив, няма да се примеря с тази раздяла. Яздехме и яздехме. Преобличаше одеждите си земята. Сменяше цветовете си небето. Неизменно оставаше едно. Яздехме и яздехме. Старееха хората от усилие без отдих. От недоимъка и честите загуби на своите близки. Пътем се раждаха децата. И с пътя се закрепяха върху седлото, порастваха. Яздехме пряко пространството и годишните времена. Менеше се не само светът около нас, но и ние. Ветрищата изсушаваха лицата ни. Върху тях, от взиране в далечината, се вдълбаваха горчиви гънки. Далечината. Отгатвах, че тя бе добила магическа сила над мислите на хана. Привличаше с неразгаданите си тайни. Яздехме към хоризонта. Равна и права черта в полето, към която колкото повече се приближавахме, толкова повече се отдалечаваше от нас. Защо винаги така внимателно оглеждаш народа си, Овиги? Може и да е неразумно, но все се силя да запомня по лице и име всеки българин. Да го разгадае. Че те са хиляди. И аз ще бъда с тях хиляди дни. Ювиги, имаме да ти обадим някои наши решения. Велизари, върни се при другите. Никъде няма да ходи Велизари без моя заповед. Радостни сме, Ювиги, че изпълнихме волята ти да те задумим. Може и да не ми казвате коя ще бъде жена ми. Все едно ще я взема. Не е все едно, а най-доброто. Избрахме ти едничката дъщеря на колобара наш. Онази ли, която преди идната пролет ще умре? Ако баща й ни е предал не точно волята на Тангра. Понеже аз ти я предадох точно, дъщеря ми ще живее като честита и плодовита ханка. Свършихте ли? Има още. За Велизари. Е,
Последната беда, която ни сполетя, долана ми познат нам подтик. Ръката на Византия. Тя е насъскала хазарите. Защо ние тогава ромейски заложник, щом Василевсът пристъпи дадената дума? Според боилите, Велизари трябва да бъде махнат. Какво ново узнахте за тайната връзка между Василевса и хазарския хаган? Нищо ново. Но до сегашния ни опит. Според опита ви всяка наша беда се дължи на християните, нали? Това ви позволява да не мислите. Да не използвате сгодата, която световните промени ни дават. Не. Запретявам занапред съветът да взима решение без мене. Решава само ханът. Велизари ще остане жив, защото ми носи полза. Казах. Ювиги, до края на дните си ще моля Бога да те сподоби с най-многото. Дълъг живот, здрава власт, победи. Това ли е най-многото? Защо мълчиш? Не се ли радваш, че ставаш най-първа след първите? Вече ти се изплаках, татко. Не трябваше. Ако питаш мене. Не те питам. Всяка дъщеря дължи на баща си покорство. Пък и ти казаха вече, не съм го решил аз. Избраха те великите бои. Избраха ме, защото ти си искал. Искал съм, разбира се. Кой баща не иска да види дъщеря си сред първите? Няма по-достойна за хана от Евернике. И по-хубава. А дали аз ще бъда честита, помисли ли? Той никога няма да забрави Пагане. Пагане е при Тангра. Пагане е пред Ангра, защото ти се страхуваше от нея. Хората слушаха Пагане, търсеха Пагане, Некана, Буила, Колобара. Пагане е при Тангра, защото той я поиска. И аз се заклех в живота ти, че е така. Ти си жесток. Ти всичко можеш, когато е да бъде твоята воля. Слушай, Ернике. Тук на земята само Кана, Буила, Колобара може да говори с Тангра. И всеки е длъжен да го слуша. И ханът. Какво искаш от мене, татко? Да го привържеш към себе си. Сега ханът е сам. А мъжете бягат от самотия. Ще ти свикне. Чакаме на теб. Нека бъде трайна и честита властта ти, Ювиги! Вести от Велика България! От 4 луни насам не спреха боевете. Чудо е, че устояхме тъй дълго. Страшна сила хвърли срещу таманската земя хаганът. Но хан Боян бе дал дума да удържи колкото може. Няма вече Фанагория, люде. Няма я Велика България. Ювиги Боян с малцина живи свои войни се почини на хагана. Само обрече себе си и племето си, за да спечели за вас още дни. Що стана с синовете ми? Не ми казвай. И двамата ли? Люта сеч беше.
Гладен ли си? Да приготвя нещо. Добре ли си? Да имаш нужда от нещо. Се мълчиш. Добре съм, остави ме, татко. Пусти.
Каквото е сега при мен, не дохождаш вече. Всяка вечер, щом спрем, ме тегли към твоята юрта. А зная, не бива, младоженците, само ще ви преча. Една я мислех, друга стана. Радвам се, че се излъга в мене, татко. Какво вършиш? Остави го. Такъв е по нас обичай, чужденец. Мъжът да дели болките на жена си. Остани при нея с няколко жени. Когато детето се роди, ще ни настигнете. Тя е несвясна. Слушайте мен. Съвсем свясно говори. Вече колко пъти уния, които останаха да изчакват родилка, не се върнаха. Изчезват. Помогнете да я качим на тази кола. Дойдох да видя, що става с жена ти. Моля се на Тангра да оцелее болката. Нам не се полага просо. Нам не се полага просо. Жената роди мъртво. Чужденецо, викате и увиги. Полайте, дето откъсна от съня си заради нас. Поздрав, Йовиги. Остави ни, Ернике. Велизарие, не те виках тъй дълго, защото трябваше да бъда без никого. Сам. Мълчанието ни учи да мислим, казваше баща ми. До сега не съм посмеял да те попитам, Йовиги. Защо тъкмо с мен делиш най-съкровенното за себе си? Остави това, легни си. Утре ни чака тежък път, сега трябва да се пазиш.
Ти си много добра с мен, Ернике. Не трябва. Ювиги! Хазари! В гърба на преселението! Няколко стотин! Докун! Чепа е сундук с хората си след мен. И рета изготов. Ако потрябва. Ето ги. Напредени са уния, които съсипаха Велика България! Заробиха братята ни! Нека им покажем, че тяхната сила свършва до тук! След мен! Заровете мъртвите. На останалите живи хазари отсечете дясната ръка, да не посягат повече към меча. И ги пуснете. Нека известят Хагана си, че тук ще минава границата му с паруховите българи. Казах.
Яздехме и яздехме. Всичко си беше както всеки Божи ден. Досадно. Безнадежно. Не можехме токато и да спрем върху голо поле. Трябваше да стигнем реката Кузо или Днепро, както я викаха словените. Дълбоката вода щеше да ни пази от две страни, да ни храни с риба, да пои конете ни. Бяхме проредели. Старите оставяха косите си из равнинната безбрежност. Намаляваха жените. Малко издържаха раждане и кърмене на път. Разпрягайте и разседлавайте! Тук ще останем до пролет! Стигнахме голямата река през един от уния убийствено еднообразни по своята безизходица дни. Да бяхте видели как откликнаха на заповедта за спиране преселниците. Тия съсипани, примръзнали, затворени в усилието си да издържат хора. Мъжете се прегръщаха, жените плачеха от радост. Боже, какво нещо е простото земно щастие! Велизарие! Върви ли, върви ли? Ще видим. Велизарие! Намини до вечера от дома, сърна да похапнеш. Боли ли? Боли. Щом вълнуването отмина. Вече не е страшно. От сестра ми го знае, Пагане. И теб те знае от нея. Сполайте за добрината. И защо се смееш? Знаеш ми името. Лесно е за запомнене. И е хубаво. Провървяло ти е. Улучи ли се те над сърцето? Провървяло ми е. Защо ме гледаш с крайчица на окото? Може и направо. С нощи идва и Овиги. Нареди ме да те гледам, докато се оправиш. Нали си нямаш никой? Ти просто изпълняваш за ръката му. Тъй ли? Ти пък. Имам я. Имам майка и сестри, имам голяма и малка. Но са далече. Горкичкият. Ни свой, ни чужд. Ничий.
Внимавай, още с еднорък. Какво правиш? Целувам те. Защо? Защото те харесвам. Ние не правим така, когато харесваме. А как? Мисля, че Ирнике умира. До вчера тя беше здрава. Но ще се почнаха свивките преди срока. Христе, помогни. Не чух викове нощеска. Тя не вика. Тя гледа с големи и страшни очи. Ювиги! Не влизайте, Ювиги. Вътре не е за мъже. Тя ще умре, Велизари. Слава е, за да отхрани живота в себе си. Ще оцелее, кълна се. Светът би се свършил, ако от раждане се мреше. Мрат. При преселение родилките много мрат. Детето ти не ще е да се роди живо, Ювиги. Влез да се простиш, Чернике. Жив да си, че дойде да се простим. Пусто ще ми бъде без теб, Ирнике. Отива си зимата.
Ще дойде денят на зелената степ и на път. Хайде. Какво? Още ли боли? От хазарите се пазим, пък най-голяма пакост търпим от словените. Кон ще изчезне, стрела ще долети. Стрелата, която ме улучи, беше българска, Ювиги. Нека Кана Буила Колобъра дойде при мен. Кой накара Ювиги ханът да ме потърси? Искам да ми отговориш кога ще дойде денят на зелената степ, за да потеглим. След 2 големи луни, Ювиги. Уверен ли си? Напълно. Питам де, понеже преди година ти пак беше напълно уверен. Твоята дъщеря умря не от смъртта си, о първи сред мъдрите. Ирнике не понесе твоята нелюбов. Това я уби. Тя бе обречена, за гдето ти се закълна лъжливо в нейния живот. Ти знаеше, че лъжеш. И Пагане не е била пожелана от Тангра. Ти я уби. Опомни се. Ти загуби жена. Аз седничка дъщеря. Ти уби не само двете ми жени, но и моите 2 деца. Защото и Пагане чакаше. Това е Прокопа. Тангра ми сочи, че ти не можеш да създадеш нищо. Ни челят, ни държава. Нали виждаш как никнат гробове всяка вечер? Когато разнесеш костите на българите от реката Ис до края на света, ще останеш да бродиш сам. Самичък конник. Без племе. Без земя, без деца. Храбър си, защото знаеш, че хана няма право да съди първия Колобър. Но мога всеки миг да докаже, че ти си наредил да бъде убит Велизари и да те съдя като убиец. Повелявам, ако от днес нататък нещо се случи с Велизари, пред закона ще отговаряш ти. Добре ще бъде, ако днес утре говориш с майка ми. В миг на слабост ме намери дъще. Давам ти я.
Никога няма да забравя ръката, която се наведох да целуна. Ръката на жена, раждала, кърмила, градила и галила, погребвала и воювала. Цялото битие бе оставило следите си върху грозната, почти страшна ръка. Струваше ми се, че такава ръка от незапомнено време ще да бе създала Вселената. Майката на Ие не потегли с пролетния ни поход на юг. И тя, както още мнозина други, достатъчно немощни, за да не се доберат до следващия ни стан, оставаше тук. Някакво огромно сбогом тежеше над напуснатото селение. Ювиги! Призори този се опита да ми отмъкне овца. Бяха трима такива, бели, но другите избягаха. Позволи да го накажа по закона. От кои си? Гостул съм. От Добровичите. Кой е господарят ти? Господар аз нямам. Как така нямаш? Кой владее тия земи? Добровичите. Отвържи го и си върви. Искам да говоря с твоите. Ще стане. Кога ще ги доведеш? Ние ще те намерим. Тръгвай си. Ювиги, ти не наказа уловен крадец. Най-простото е да пролееш кръв. Нашият строй има дълго да пълзи през словенска земя.
Ако се надигне Словенското море, ще ни спаси ли нашия закон за кръците? Към словените мерата ни трябва да бъде друга. Врагове имаме много, трябват ни съюзници. Друго яче ни учеше покойният ти баща. Законът е над всички. И над всичко. Законът е да помага, а не да пречи. Аз съм Радил от Добровичите. Нашето момче ни каза, че си искал да говорим. Аз и моят народ преминаваме през тукашните земи. Питам ви, защо не гледате с връща? Крадете от нашето. Нищо не сме ви напакостили. Не е верно. Тъпчете нивите ни. Требите дивеча ни. Ловите рибата ни. Посевите ще пасим. Другото е общо. Как общо? Земята е наша. Като е ваша, къде е държавата ви? Дори владетел си нямате. Важното е, че имаме преголяма земя. А за вас сме слушали, че поминъкът ви е войната. Знаем ли кога ще ни се нахвърлите? Ако не смятате за врагове, излезте на бой, както се полага. Защо на бой? Разберете. Аз мога да направя две неща. Да остана тук или да премина. По-добро за вас е второто, нали? Най-добре е съвсем да не беше идвал. А така, като се махнете от тук, ще вървите върху земята на други наши родове и племена. И оттам ще преминем. Земята не е все на словените до края си. Както се знае, все на словените, ако вървиш към Заник. Ето какво. Ако започнем да разменяме с вас, ще ни оставите ли на мира? Да разменяме, викаш? Бива. Имаме просо и жито, платно, имаме и въжета от коноп. Искаме щавени кожи и железни върхове за стрели. Оръжие не минавам. Виждаш ли, мислите само за война, а нам то за лов не трябва. И за засади. Щом ще разменяме, ако нещо ви изчезне на наша земя, голямо зло ще сполети целия народ. И всички словени ще ни станат приятели, така ли? Ти пък. Всеки род по нас е сам за себе си. Всеки род трябва да се сговориш по-отделно. Ти ли си най-първият тук? Аз, Ювиги хан Аспарух, господарят на българите. Чували сме. Идете от към изгрева. Оттам иде всяка напаст. Скакалците, фортуната, конните народи. Дойдохме да ти кажем, че разливът и рибата и всичко тук е наше. Земята и водата са на всички. Народът ми зимува на ничие поле. Ничие ли? Наоколо са най-богатите ни риболовища. Сам Бог е избрал за нас тия места. Щом дойде пролетта и реката побелява от лодките ни. Колцина сте. И да знаех, нямаше да ти кажа. Правиш си сметка децата ни да заробиш, а нас да изтребиш. От ранна зима сме тук. Кому сторихме зло? Пречи ви зимата. Затова и дойдохме, да ви кажем. Щом времето омекне, да ви няма. Иначе ще патите. С или без вашето гостоприемство на пролет потегляме.
А до тогава, ако искате да разменеме, ще ви дадем и кожи и всичко, ако донесете храна. Търсех мед. Дъщеря ми беше болна. И стана от месеци нямаше дори просо за кърмачките. От глад измираше и добитъка. Хората гладуваха, пестеливо пазеха по някое и друго парче сушено месо за децата и колеха измършавелите коне. Малката не оздравяваше. На пусто шамана ти баеше всеки ден и я наливаше с отвара от целебни треви. Дъщеря ми гаснеше. През тези ужасни дни жена ми смъртно огрижена взе да ме поглежда с повече от упрек. Гледаше ме с омраза. Сякаш едва тогава, години след сватбата ни, и я разбираше, че е поверила себе си и децата си на мъж негоден, некошав, замаян чужденец. Умря. Велизари, детето умря. Дай ми го. Дай ми го, Ие. Аз ще се погрижа. Дай ми го. Почакай. Почакай. Ие. Упълни се. Ие. Аз ще се погрижа за всичко. Имаме и други деца. Дай ми го. Ие. Ие! Илвиги, боя се, че и е загубила ума си. От вчера се е вкопчила в мъртвото. Не яде, не спи. Не ми дава да го погреба. Ие. Дошъл е при тебе ханът. Ханът иска сам да погребе нашето дете. Ие. Дай ми го, Ие. Илвиги.
ще го отнесе там, където си почиват всички наши, сломени от дългия ни път. Измират. Измира народа ми. Поведох ги в непосилен път. А останем ли тук, това ще бъде краят. Казал си на боилите народа да се стяга за път. Верно ли? Да. До деня на зелената степ остава 40 дни. Достатъчно време, за да оседлаем и да впрегнем. Дойдох да ти кажа, че този път никой няма да ти последва. И ти ли? И аз. Йовиги, става нещо. Народът в купом идва насам, разбунен е. Знам, Велизария. Ти остани. Слушам ви. Ювиги, не можем повече. Не можете или не щете? И не можем и не щем. Напусто е. Ако бяхме стояли да браним Фанагория, по-малко мъртви щяхме да дадем. Нека спрем, Йовиги. Да опазим живите още деца. Народе! Гибелно за нас ще бъде да застанем върху пътя на всички народи. На север от него земята е мразовита и ялова. На юг от Дунав владее Василевсът. Затова наредих напред. А откъде силата стои се напред? Тук ще се градим нова Фанагория! Врагът или нов народ ще се бием! Те се бием! Народе! Да вярвам ли на очите и ушите си? 515 години управлява родът Дуло своя народ. Колко земи чуха тропота на нашите копита. Колко врагове познаха писъка на стрелите ни. Може ли българите да са забравили, що дължат на сетния сред тях потомък от великия род? Когато ми беше поискана най-скъпа жертва заради нашето единение и благо, откъснах я от сърцето си. Дадох ви я. Когато се борихте с глад, мраз, мор, борих се редом и аз.
Когато копаехте своите мъртви, копах в леденената земя и аз. Кажете ми, кое не направих заедно с вас? За вас! Вие, които милеете за своите родове, стада и деца. Кажете, има ли Ювиги Аспарух свой род, стада и деца? Доста, Ювиги. Българите знаят, що дължат на хана си. От гибел ви изведе към спасение, Ювиги хан Аспарух. Тъгувате за Фанагория. Забравихте ли, що стана с Фанагория? Не ти! Нека каже думата си Буритарканът Севар. Ювиги. Дълги пролети. Лета и есени народът ни те следва верно. Не е от добро место и ти вика стига. Колкото и да ни се ще, виждаме. Не е останала ничия земя, дето да чака господарите си. Където и да се спрем, без бой няма да мине. Тогава защо не тук? Прав е Боилът Севар. Не от добро. Разпрягайте и разседлавайте. Склоних, но съгласен не съм. Не признавам нашия стан за столица, нито пък пасищата ни за държава. Друга трябва да бъде новата България. Сполайте, че в толкова тежък за властта ми ден ти... На времето Ювиги хан Кубрат поиска да потегля с тебе, за да ти бъда опора в черни дни. През твоя най-черен ден ти мина без моя помощ. Ще рече, старейшината на рода Дулу повече не е нужен. Решил си да ни напуснеш? От деня, в който узнах, че нямам вече синове, всичко ме влечеше назад към техните гробове. Исках и не смея да се върна. Боя се за тебе, за бъдещето на преселниците. Едва доживях да видя българите спрели. Доживяхме. Вместо аулите на Велика България, тресавище. А как да не отстъпя пред страданието на хората? Отстъпи, но не се съгласи. Това беше думата на хан. Тя ме увери, че се озря за властта. Остави ни. Редно е да се простим насаме. Мой грях е, дето не съм те познавал, Чичо. Дето не успях да ти бъда син. Между мъжете е така. Властта пречи на мъжете да бъдат близки. И аз не бих проговорил, както говоря, ако не предугаждах края си.
Ювиги, водата подби. Насипай при северната врата. Вземи от хората на Багатур багейна стазис. Нека помогне. Можеше да ни отмине поне това зло. През ония страшни дни и нощи Аспарух се промени. Застоят, в който попадна, не по своя воля го мъчеше. У него нямаше вече уния изблици на мъка или на възторг, които проявяваше доскоро. Случваше се по цели дни да не ми проговори, сякаш ме бе забравил. Виждах го затворен, потънал в себе си, отдаден на настойчив размисъл. Той разбираше, че Велика България е вече част от миналото на българите, че предстоеше нещо съвсем ново, съвсем непознато. И страдаше, че не вижда хората край себе си готови за него. Мислех си, целият живот на Аспарух бе нанис от загуби срещу единствената печалба. Растеше и якнеше, пускаше все по-дълбок корен неговата власт. Ювиги, пратеници на словените. Какво ви води? Нали ни даде дума, че на пролет ще се махнете? Дойде ми друг ум. Ще поостане. Гледаме ви, що вършите. Кой ще хвърли толкова работа, щом смята да остава за малко? Не съм казал, че за малко. Колкото поискам. Зная, сега ще ми речете, че тази земя и вода били ваши. Добре, аз ще ги отвоювам от вас със сила. И няма да позволя да припарите повече до реката и до островите. А ако ние пък не ти позволим да заседнеш тук? Опитайте се. Разсъдете. Ако се сговорите с нас, ще изкопаем втори ров кръгом на един ден конен ход от тук. Това ще не е земята за паша. А с водите как ще бъде? Водата е на всички. Казах. Твоите велизари пазят границите. Какво ще кажеш, ако навестим родината ти? Никъде няма да ходиш. Имаш тук деца. Децата не пречат на лова. Дори обратното, заради тях трябва да ловувам. Ти заминаваш не на лов, а при своите. Няма да ти позволя. И ханът нареди. Заспах.
А утре, като ме питат къде е ханът, ще отговаряш, че съм на лов. Не е ли опасно да тръгнеш без стража, Ювики? ти не се бъркай. Държиш ли под очи коловера? Дай, Овиги, но духът му не се бунтува срещу твоята воля. Все мисли, че той подклади непокорството на хората през пролетта, когато наредих да тръгнем. Тангра, каква земя. Чини ми се, че сънувам. Словените. Вече е близо 100 години от как са дошли. Какво не сме правили да ги спрем? Да ги прогоним пак на север. Прекалено хубава е тази земя, Велизари. Станеш ли неин господар, готви се не за една, а за безкрай войни, за да я запазиш. Странници, не сквернете извора на русалиите! Не сквернете свещеният извор на русалиите! Къдешни сте странници? От отвъд. От отвъд не се е върнал никой. Не, ние идем от отвъд Дуна. Не сме ромеи. Позволено ли е да пладнуваме, тадява? Позволявам. Що вършите? Къде сме? На свято място. Отпреди нас, тук траките са се кланили на боговете. Пак идат. За четвърти път това лято.
Границата. Чини ми се, че тя разделя не само империята от варварските, както ги викате, предели, а два свята. Поздрав, Ювиги. Какво има? Расата е мъртъв, Ювиги. Какво? Ханът! Ханът! Нека вечно трае властта му! Ювиги, да би го усел със себе си, сега щеше жив да е. Какво се е случило? Колобърът питай. Ние нищо не знаем. Нам донесоха Расате съсечен. Как умря Боилът Расате? Както сам си заслужи. По-точно? Като изменник. От зарана Расате дойде при мене, за да ми извести, че ти тайно от всички ни си преминал на ромейска земя. И ми подшушна да оглавя боирите срещу тебе, задето готиш война с Византия. Няма българин с ума си да повярва на такава клевета. И в справедливия си гняв го уби без съд. Да. Боях се, че ако му дам време, ще оплете мнозина още в измяна. Расате ли ти каза, че съм преминал от Вадуна? Расате. Все пак, бил ли си или не от Вадуна? Ако допускаше, че Расате ти обажда истината, защо го уби тогава? Ювиги, нима повярва. Ако утре те заразпитват защо е погинал Расате, отговаряй за измяна. Няма ли да ме поканиш? Не виждам големият ти син Иратаис. Предай му, че отутре той става багаин сред моите хански хора. Ювиги, защо убиха Расате? Защото ми беше предан. Седни, Ювиги.
Нека вечно трае властта ти, Юиги. Привет от България. Привет от хан Котрак. Говори. Хан Котрак ти обажда, че намери земя за нашите Юиги. Там, където се сливат големите реки, Итил и Кама, днес има България. Съградихме я върху голо поле. Множат се децата и стадата ни. Яхнат българските градове. Спаси се народът ни. Тази вечер давам огощение. Нека празнува целия онгъл. А утре рано каня всички вас на ханския лов. Честити сме да чуем радостната вест, че хан Котрак е намерил земя за българите. От дългото оговаряме да обявиш и нашите земи за ханство. Не. Това тресавище е само стан. Из пътя на преселението ни. Преселението свърши, онгълът е наша столица. Ти сам се съгласи да спрем тук. Никога няма да обявя този онгъл за столица на България. Казах. Ами ако сам Тангра иска това? Ако народът отново възроптае, дето неговия хан гони небъдници. Това заплаха ли е? Вземи го както щеш, щом ханът отказва да даде на българите родина. Вземам го като заплаха срещу хана на българите. Случват се неволни грешки. Нощес Велизарий беше на стража край постелята ми. Не мигна цяла нощ. Аз сам видях как той се целеше в сърна, пък улучи почитане от всички ни онегавон. Нека Тангра го прибере и награди по достоинство. Ще го съдим. Ще го съдим! Ще го съдим! Ще го съдим! Ще го съдим! Ще го съдим веднага. И тук. Когато някой убие хански човек, наказва се от закона със смърт. Но аз не ще накажа Велизария, защото е особено полезен за властта ми. Пък и съгласете се, има разлика между нарочно и случайно убийство. Законът не прави разлика. А трябва. Ханът има право на милост. Щом Ювиги помилва убиеца, убиеца става невинен. Нека стражите отнесат трупа на почитания наш колобър. Ще го погребем с почести. Нелепо, но всяко уж случайно си е поличба. От прав време ханът на българите е бил и първи колобър. Ювиги Кобрат промени този ред в полза на най-верния свой човек. Види си, онегавон не ми е бил достатъчно верен, щом Бог му изпрати нелепа смърт. От днес нататък с Тангра ще разговарям само аз. Казах.